Сигурно ще тогава. Дава голям проблем. Ти чуваш ли какво? Много добре запомня, нас вече Опитай, трябва да го регистрираме. Да, аз ще дойда. Ще застава по тебе. Обаче трябва да бъде законно. Ти трябва да спреш влака. Ще ни съдят тогава себе и ще ни вкарат в затвора и ще ни начислят загуби на 5. Малко говори с адвокат, да разбереш как е работата. Не. Майките! Къде е правото на човека? Аз не съм спряла. Знаеш ли, че аз не малко дете на 12 години? Дайте така, И не аз съм трябва спряла. да Сега вземете решение. Че ви това чакате. Всичките мен това чакат. Нищо не чакат, няма ги. Добре, нека да изчакаме доктор Даскалова. Нека да започнем. Много е важно така че да сме защитени, да направим протеста, да бъде правилен и да бъдем чути. Ама институцията нищо няма да направи хора. Аз не съм толкова давала Ама не, защото казват, че има някакви провокатори, като няма Искам да си помислите. Помислете си, сега ще дойде доктор Даскалова. Сега ще направете клип, за да го качим до вечера и да го правим. Значи, сега като дойде доктор Даскалова, тук сме, за да уведомим, да направим документацията и да сме последователни. Ние сме длъжни да уведомим какво ще предприемем. Ако искате, колко часа затваряме, например, там движението, точно където е пасарелката, от друга страна. Колко часа, колко време ще я затворим. Пишем го и изпращаме го в полицията. Идват и чакат. Това е начин. Добре, ще го направим. Казвате, че искате всички да се грабнем, да отиваме пред общината. Отиваме пред общината. Да, много се радвам. Значи трябва да сме много стрикни, разбирате ли? Иначе... Не, вижте нити партии. Но сега, разликата, искам само да ме чуете, разликата от това да сме просто събрани и това да сме учредени е една. Значи това не означава готови сме, ние го четехме вече. Значи и го регистрирахме вече. Даваме заявленията, ще прочетете устава, всеки ще се запознае и при нея ще бъдат заявленията. Сега ще дойде доктор Даскалова. Нека да изчакаме. Здравейте. Значи аз се радвам, че има толкова много хора. Неприятно ми е, че имате проблем да пресичате с пасарелката и така нататък. Коя е тя? Значи сега ще вземем, нека доктор Даскалова да дойде, казваме, написваме го, отдаваме го като информация и го правим. Разбирате ли? Това е. Сега всичко, което правим тук, ще го качим и като информация какво ще предстои. Ще предупредим всички медии и ще дойдат. Ще дойдат. Ама сега, това до 20 минути няма. Ще дойдат спокойно, повярвайте, че ще дойдат и ще бъде отразено. Значи направо ми е писал вече, не трябва да се поддават. То се говори за гърба ни, то са и заплащания, то са всякакви. Идеята не е да... Въпросът е вие, майките, да сте едини и да се разбере, че действително това е... Идеята да се обърне внимание. 3 години са водим билети. Това никой не обръща внимание. Къде ни обръща град на място? Айде там на вайната. Да може да предруи Да, добре. Да, то ми излиза непрекъснато на страница. Непрекъснато. Ще разбрах.
Сега, искам само да ви кажа, че очакваме доктор Даскалова. Казва и тя какво иска да каже за още повече от това. Доктор Даскалова. От самото начало сме заедно. Да, тя е в квартала, живее, страхотен човек е, Доемо живее. Значи, трябва да разберат и няма да спрем до това. Искаме си детската градина, искаме си поликлиника с специалисти, искаме си педиатър, искаме си специалисти, искаме си всичко, искаме улици, искаме още детски площадки. Не е само това, това ще го решим, ще го решим не е само от хората, които са в този квартал. Да може целият град да дойде на подкрепа. Само този квартал, но искам да целият град да се разпредели, да дойдем и да подкрепиме. Аз не съм. Значи аз за това ви казвам. Искам целият град да дойде. Значи искам да ви кажа, ще го направим тук и след това ще отидем на центъра. Няма да не отидем на центъра. Ако Ще имате дневните организации ще ни подкрепят, ще разгласим и ще дойдат населените, всички хората в положение, всички ще дойдат. И ще викаме, Савка, никой да не се страхува. Точно, защото това, че не живее, някой не живее в тази. Той ми казва, Не, сега ние се обадихме и ни казахме, ще дойдат, не дойдоха. Да. Идеята е да съберем възможно най-много хора от целия град, не само от този квартал. Аз не съм от този квартал, ще направя всичко възможно да събирам много хора от моя квартал. Защото той е проблем обществен, не е проблем на квартала сам. Не. Значи той е много глобален проблем, защото в крайна сметка, нали, някой идва на гости, нали? Абсолютно, да. Това ми е идеята. Да, много сериозно. Защото, ако често казвам, тия хора, които сме събрали тук, са много малко. Много е малко. Значи искам да ви кажа, че е много интересно. Когато Майя Манолова идваше, за 5 минути се събираха по 300 човека. Защото е Майя Манолова. Значи Майя Манолова ми на телефона и каза така, организирайте се, обадим и се, оставям всичко и пак идва. Да, но да има хора, не е. Но да има хора достатъчно, да, точно така, които, нали, ще станем организация, повярвайте ми. Значи с участието на всички. Активно участие в работата на Общинския съвет, с комисии. Тук в квартала трябва всеки кой колкото може да участва според компетентността си. Да може всички проблеми да отидат там, където им е местото за решаване. Това ще го направим. Аз смятам, че в понеделник сутринта е най-подходящия момент в работно време, в сутрешно време, когато се водят децата. Защото сега 5:30 няма никой там, то всеки се вкъщи и не го интересува. Точно така. Значи, взимате решение и сега. Всеки момент ще дойде доктор Даскалова. И така, сега. Няма да е нещо, което ще достига да ни покаже и да дали ще влезе? Репортаж да е. Ма не във Фейсбука да ми пишат, тук е пасарелката, ще ми пишат във Фейсбука. Време, не бъде да всеки ден това възможно. Като тебе няма да се качва. Няма да се качва. Ето читам. Да. Просто няма, ще дойде ли Димитър инженер? Ке ни трябва? Ние Така, сдружението е Тишина, моля! за гражданско общество в Пловдив. Това ще бъде единственото сдружение с това име. Така. За гражданско общество в Пловдив. Това е името на сдружението. То е свободно за членуване. Всеки може, заявленията ще бъдат при Здравка. Така. И устав ще има. Така. Всеки ще вземе. Няма никакво значение. Така. Искам само да ви кажа. Човек може да... Ние сме в гражданско сдружение абсолютно свободно, така че в него, в такива граждански сдружения може да членувате в 10, в 20, в колкото се искате. Въпросът е дали искате да бъдете в това сдружение.
Така, още нещо. Може да сте във всякоя партия, ако имате партийно членство. Бъдете, никой няма да ви казва нищо. Въпросът е тук, където ние живеем, където е нашия живот, да се решават нашите проблеми. Такива, каквито ние посочим, че имаме желание. В устава ясно и точно са посочени нещата. Категорични са. Така. Така. Това е... Не е само това. Това е едно от нещата, които... Така. Така. Сега, омръзна ни да има и такива, дето така правят, дойдат, кажат две думи, правят така и после нищо. Направете една... Така. Кой ще ни чуи? Така. Тази сутрин отивам в аптеката, в асансьора ни работи. Мога ли да се кача догоре? Не може, за това не, човек от Прослав беше качил в електронни медии. Колко сме благодарни, колко сме доволни, че има пасарелката.